Ръден спа център. Това предлага общината, за да съхрани рушащата се в продължение на години сграда с изключително красива и ценна архитектура. Идеята е банята да бъде отдадена на концесия за 35 години. Всички за и против сега от Румяна Попова. Руми, добър ден! Добър ден! Сградата зад мен, както можете да видите, е в изключително лошо състояние, но тя вече ще бъде отдадена на концесия. Преди минути столичният общински съвет гласува решението с 44 гласа за. Така че тази сграда много скоро ще принадлежи на инвеститор, който трябва да налее в нея може би около 10 милиона евро, за да може да възстанови всички поражения, които са тук. Иначе условието, с което Столичния общински съвет гласува концесията е, че тук ще има балнеоложки комплекс и до него ще имат достъп почти всички, които се здобият с направление по здравна каса. Така беше гласувана концесията преди минути, както вече стана ясно. Още за историята на сградата вижте в следващия репортаж. Така е изглеждала минералната баня в Банкя през 30-те години на миналия век. Международен курорт прочут с лечебните си извори. Фотоспомените от Стара Банкя е събрал и запазил Пейо Колев в своя уебсайт "Изгубената България". На гара Банкя. И тук героите са посрещнати с обичайното българско гостоприемство. А в Българската национална филмотека тези кадри от Банкя са съхранени за поколенията. Строежът на банята започва през 1907 по проект на мюнхенския архитект професор Артур Хохедер и приключва през 1910. Веднага след това се превръща в любимо място на цар Фердинанд, който поръчва за парка да бъдат доставени дървета и цветя от Австрия. Наричат я банята на Фердинанд, защото царят идвал редовно тук и организирал бляскави балове. Заради уникалната си архитектура, в близкото минало сградата неведнъж е превръщана в снимачна площадка на кино и музикални продукции. Тук са снимани филмите "Бай Ганьо тръгва из Европа" и "Хъшове". Банята е затворена през 2001. От тогава до днес тъне в разруха и очаква новия си стопанин, който ще я превърне в спа център. Повечето от хората в Банкя са против концесията, защото имат опасения, че банята, с която те свързват детството си, имат много спомени тук, ще остане недостъпна за тях в следващите години. Дали това е така, предстои да се разбере. Подробности очаквайте в следващите ни емисии. Румяна Попова, пряко от Банкя. Благодаря.